Чао! Това е най-тъпата реклама на света и що въобще се занимавам не мога да обясня. Един приятел ме помоли и уж да не го обидя, и на всичкото отгоре и пари няма да видя. Става дума за конкурс някакъв там, какво е то? Правилата за участие не съм ги чел, брато, защото са повече страници и от новия съвет не ги разбрах добре, но общо взето е и това, братчет. Значи, снимаш видео с новия си таблет, който най-вероятно е 100 пъти по-умен от теб, и говориш за това какво те дразни и тревожи. Победителят в конкурса печели 1000 кожи, което е доста повече от моя хонорар. Ама айде да не влизам в тая тема, че аман, имаш пълна свобода да псуваш на баща и майка, от Народното събрание до гадната ти хазайка, от комшийката пред блока през хайлайфа до Исус. Насоли ги всичките, дето не са по твоя вкус. Заснеми се както искаш, викай, ви, крещи, дери, мен това не ме вълнува, аз чакам едни пари. Ама честно според мен вземи да свършиш нещо свясно, щото че можеш да мрънкаш на всички ни е ясно, а протестът е безсмислен, щом с действия не върви. Дай да видим кухата ти лей какви ще ги роди.